Да отвориш. Отворя. Полиция! Полиция! Ръката в страни. Страни хубаво! Има оръжие. Държани. Помещението е осигурено. Тук нож. Ръцете горе! Обърши сгъв камера! Сгъв камера! Върви назад! Върви назад! Да, назад! Назад, към мене! Към мен върви назад! Настрани, напред! Главите нагоре. Има ли други хора вкъщи? Има ли други хора вкъщи? Идете настрани, ако обичате. Полиция, отваряй! Пазете се! Дръж! Не, спокойно правим. Аз съм видел от себе.